хора, какви процеси, за да се постигне това нещо. Много зависи първо от типа бизнес какъв е. В един сравнително креативен бизнес, където се създава ноу-хау като нашия, строгата иерархия малко или много убива креативността. Обаче има други организации, примерно като армията, където не е много хубаво да има много креативност и си трябва иерархия. Там просто се следва дадената команда. Така че когато мислите за иерархия, моят съвет към вас е: не мислете за кухи титли, за усложняване излишно, кой е шеф на кой. Важното е да се постигне резултата. В някои случаи става много лесно, безпроблемно, в други не толкова. И иерархията трябва да е съобразена освен с това какво се занимава компанията и с самите хора. Трябва да си познавате хората, с които работите. Дали са такива, които повече са свикнали на това някой да им дава ясно дефинирани задачи, да има шеф, да има отговорни, или хора, които искат свобода, за да постигнат резултати. Защото създавайки грешна иерархия и грешна структура, вие просто може да убиете таланта на хората си.